Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си смените шрифта в Skype. То всъщност е лесно. Цъкате на Skype. Малко ми е бавен. Така, тук на, извинявам се, тук на Tools трябва да цъкнете. Чакай само да излезна това. Трябва да цъкнете на Tools, след това Options, ако сте на английски ви го казвам. След това IM и SMS. Това е IM Appernance Change Font. И трябва да ви е на Tahoma, е нормалното. Може да ви е, например, на SMS, на Travelchat SMS или извинявам се за малко, ще... Отново сме тук. Ето сега, ето на Bold Italic, може на други. Най-малкият шрифт, например. Окей. И ето ви, чакайте малко, сега да намеря някоя линия в момента. Този, например, и цъкате, например, пишете хай и виждате какъв е шрифт нормално. Но това е сега. Ще покажа също от къде да си изтеглите. Ето това. Сега само да видя дали ще излезне. Няма да излезне. Но откъде да си изтеглите Pacemaker и откъде да го служите. Натискате на Options P. Сега е тук DSP Effect Pacemaker Tempo Controller и сте готови. И например пускате някоя песен. Аз съм ви приготвил, аз имам 300 песни на компютъра, приготвил съм и тази. Ето. Само да почне. Как стайл? Напоследък е голям хит при Опан Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 오늘 심장이 뛴다